Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, любители кулинари! Петък е и е време за поредното издание на кулинарното предаване «Какво да вечеряме». Екипът ни е на гости в Механа Старата къща. До мен, разбира се, е майстор-готвача Цеца Гоешкова, която, убедена съм, ще ни изненада с нещо много вкусно за вечеря. Цецка, здравей! Здравейте! Готова си с продуктите, остава да ни кажеш каква рецепта и по каква рецепта ще готвим днес? Еми, днес ще приготвим свински пушени ребърца с пресни зеленчуци. Добре, сега, както си му е редно, да ни кажеш необходимите продукти, грамажа, след което, разбира се, ще пристъпим и към приготвянето на ястието. Значи, необходимите продукти на около 400-500 грама пушени свински ребърца, 3-4 глави, до 5 максимум картофи, 200-300 грама зелен фасул, 2 морковчета, една средно голяма тиквичка, 2 главички кромит лук и пресна чушка. В момента ние разполагаме и с червена, и с зелена, така че ще се получи нещо като шарена мозайка. Подправката, която ще използваме, това е вигета, червен пипер, дафинов лист и черен пипер на зърна. Много ме роди и си приготвила. Пресна подправка, джоджан и магданоз. Това са необходимите продукти, които ще нарежем, ще овкусим и ще задушим във урната за около 20-30 минути. Ами да не губим повече време, заповядай, можеш да започнеш да приготвяш ястието, а ние ще те наблюдаваме с удоволствие. Значи започваме от морковчето, нарязваме го по-наедро. Да се усеща. Слагаме всичко в тавичката. Това е една тиквичка, която сме обелили. Нарязваме и не е на едро, гледам, всичките зеленчуци на една форма. По-наедричко. Ще пристъпим към зеления фасул и той по същия начин. Пристъпваме към картофите. И тях не е дали купчета, гледам. Да, всичко ще бъде в една форма. Значи лукът ще го нарежем на полумесеци. След което ще се опитаме да го разпръснем. Просто да се усеща. Навсякъде да има, да. Дойде време за чушчетите. Да, чушчетите нарязваме. И тях по същия начин. Сега ще овкусим всички зеленчуци, които нарязахме, с подправките, червен пипер, около 1-2 чайни лъжички, не бива да прекаляваме. Две-три листа дафинов лист и черен пипер на зърна. Сега ще разбъркаме зеленчуците с подправките. И пристъпваме към месцето. Това ще нарежем около 400-500 грама свински ребърца. Или ти направо там ще ги да, отгоре ще ги наредим, да. Значи, добре. Ето така. Ще ги наредим върху зеленчуците. Обилно месце. Да. От всичко достатъчно, нали така? Колкото повече, толкова повече. И гонката ще стане
Хубаво. И нарязахме и пушените ребърца, които ги слагаме върху пресните зеленчуци. И след което ще сложим пресен джоджан. Връсваме върху зеленчуците и ребърцата. Всичко ни е пресно. Зеленчуците, подправките. Като през лятото. След което ще сипем около 200 мл. Олио. Магданоза? Магданоза ще го сложим и него. Добре. Слагаме малко олио. Около 250-300 мл. Водичка. Слагаме магданозчето. И почти сме готови. Да. И сега дойде ред да захлупим нашето ястие с фолио. И го слагаме във фурната. Термичната обработка на приготвянето около 20-30 минути. След което ще имаме готов вид на нашето ястие, което бързо става. Ще при необходимите продукти. Също да. Бързо казваш горе-долу колко. Подготовката все пак може би... Подготовка 15 минути, 30 минути във фурната. Трябва да си отделят около час ще време. Да. Ако решат да приготвят тази рецепта, трябва да си имат, освен необходимите продукти, един час около време. Един час, да. Добре. Уважаеми зрители, нашето ястие отива във фурната, а ние с нетърпение ще изчакаме да видим какъв ще бъде крайният резултат. Останете и вие с нас до края на днешното издание на кулинарното предаване «Какво да вечеряме». Нашите пушени свински ребърца с задушени зеленчуци вече са готови и сервирани на масата. Цецка, има ли какво да добавим към казаното вече? Еми не. Предварително загрята фурна печем за около 20-30 минути. След като извадим, поръсваме с пресен магданоз. Ястието и питието, което ще препоръчаме за това ястие, бира. Като за лято. Би било чудесна една студена биричка с това ястие, добра комбинацията компания. Комбинацията е чудесна. Благодаря ти отново. Приятно ни изненада с вкусна рецепта. Уважаеми зрители, ако и на вас това, което Цецка приготви, ви е харесало, а тази рецепта отсъства от вашия кулинарен тефтер, вземете лист и химикал и я запишете сега. Свински ребърца с пресни зеленчуци. Необходими продукти. 500 грама пушени свински ребра, 2 глави кромит лук, 3 средно големи моркова, 1 тиквичка, 300 грама зелен фасул, 300 грама картоф, 2 пресни чушки. Подправки: вегета, червен пипер, дафинов лист, зърна черен пипер, пресен джоджан, магданоз. Начин на приготвяне. Нарязваме зеленчуците на едри купчета. Овкусяваме с подправките. Нарязваме и свинските ребърца на едри купчета. Сипваме около 250 мл. Вода и 200 мл. Олио. Завиваме с фолио и печем в предварително загрята фурна за около 20-30 минути. След това поръсваме ястието с ситно нарязан магданоз. Пушени свински ребърца с задушени пресни зеленчуци. Това е нашето предложение за вечеря в петък вечер. Рецептата е на майстор-готвача Цеца Гоешкова и тя я приготви за вас и за нас тук в Механа Старата къща. Ако сте я наблюдавали внимателно, няма къде да сбъркате и ще получите същия краен резултат. Вкусен и с прекрасен аромат. Убедена съм, че ще хареса на всички, на които го предложите. И не забравяйте, когато сервирате блюдото на масата, добавете към него и една студена бира.
Другото – приятна компания, с която да консумирате приготвеното. Това е за днес, уважаеми зрители. Много се надяваме, че ви е било интересно и полезно с нас. Дано да е така. Ще ви очакваме отново следващия петък.